Окачване за 2 бона. И в случая имаме Tein Flex Z. Японското окачване за японските коли. Както другите окачвания в този ценови диапазон, той пак идва с реглаж на височината от амортисьора, реглаж на пружината, твърди шапки и кембърплейтове, ако колата го позволява. Тук в случая този принуд не го позволява, но главната разлика на тези койловери е в самия амортисьор. Ако вие се чуете какво окачване да изберете, дали между Tein, Yellowspeed, ST, BC или което е друго от сайта, нищо не пречи винаги да ни звънете на един бърз телефон, за да може да ви дадем една безплатна консултация. Tein в случай, като го сравним с всички други окачвания, генерално е най-мекия. Тук, ако се настрои на най-меката настройка, колата ще бъде на практика все едно е с стоково окачване и ще бъде много комфортно за всекидневно каране. Вече като се настрои да е малко по-твърдо, е напълно годна за планински път, но на пистата сме видяли, че за някои коли идва една идея меко, ако не се сложат и по-дебели стап щанги. И точно поради тези причини са поръчани също така Tein Flex Z за нашата Miata, която тъкмо купихме, пък за хората, които искат една идея повече екстри, за това окачване се предлага един допълнителен контролер с моторчета, така че може да си контролирате твърдостта на колата, докато я карате отвътре. И не забравяйте на всеки 1000 последовател в Instagram, въртиме рулетката и някой от вас може да спечели продукт от нашия сайт. Хубавото на Tein е, че знаем, че оцелява много години. Имаме клиенти и приятели, които го карат 5-6 години, го тормозят нон-стоп на писта без никакви проблеми, но пък минусът е, че части са малко по-трудни за намиране, за разлика от другите окачвания. Ако се прецака гайка, прахоловител, амортисьор или нещо от сорт, всичко се доставя от Япония, отнема малко повече време и е малко по-скъпо. Ако пък сте твърдо решени да си вземете Tein, не забравяйте, че има и по-бюджетни варианти. Tein Basic Z идва само с реглаж на височината, но пък почва от около 1400 лева, а пък може винаги да го апгрейднете на Advanced Z, където е на практика също с малко по-твърди пружини и с реглаж на твърдостта.